преди точно около 2 месеца ние направихме предишната ни среща с представителите на средства за масова информация, за да ви информираме за промяната в структурата на собствеността на баскетболен клуб Левски. Тогава ние поехме някои ангажименти, които днес искам просто да отчета като свършен факт. Ръководството на клуба е сменено. Има нов съвет на директорите, чийто председател съм аз. В новия съвет на директорите има двама изпълнителни директори. Предишният собственик господин Данил Петров и Радослав Пенов, който ще има основно отговорности по финансовото управление и обезпечаване на клуба. Госпожа Юлия Боянова запази членството си, както и тогава споменахме в съвета на директорите. И петия член е вероятно сюрприз за вас. За наше удоволствие е президента на Федерацията по лека атлетика Добри Карамаринов. Понеже искаме да набягаме другите за това. Прие нашето предложение и се включи с така целия си опит и потенциал на деятел спортен от международен мащаб, с което надяваме се ще получим компетентни и добри съвети в развитието на клуба и ще дадем един добър пример за мост между различните спортове и сътрудничеството между нас. Втори ангажимент, който поехме, който също е факт, уставният капитал на клуба е увеличение, вече 500 000 лева. През тези 2 месеца се постарахме да създадем добри условия за новите състезатели и да направим една балансирана селекция на чуждите играчи, но господин Папазов ще ви запознае по-подробно с това. В зал Универсиада вече има изграден офис на баскетболен клуб Левски. Предстои до дни той да бъде дообзаведен и да започне да функционира, така че оперативно ръководството на клуба ще се осъществява от тук. Последното, за което искам да кажа няколко думи, но то стои на така едни от първите места в дневния ни ред, е детско-юношеската школа, отборите в нея. И при първата ни среща ние декларирахме, че за нас това е много важно направление на работа. Също толкова важно, колкото и представянето на мъжкия отбор и класацията му. В първата 10-дневка на септември месец отборите ни от детско-юношеската школа проведоха 10-дневен лагер в Созопол с така общо задоволство и от децата и от треньорите за качеството на подготовката и вече са в редовен тренировъчен процес. Планирали сме срещи с институции от сферата на просветата и Министерството на спорта, за да стартираме идеята си за организиране на отбори и клубове в училищата, които методически, организационно да бъдат подпомагани в дейността си от нашия клуб. Планираме в началото на този учебен срок да започнем с около 10 училища, 10-15 училища, с желание и надежда тази база в бъдеще да се разшири.